Odelo България ЕОД. Град Пловдив. Тракия економическа зона. На българския пазар е от юни 2018 година. Общ размер на инвестицията 15 милиона лева. Нови работни места 382. Производство на осветителни тела за автомобилната индустрия. Одело България ЕОД е част от турския Байрактарлар Холдинг и е един от водещите доставчици на автомобилни светлини в света.